И здравейте на всички! Добре дошли в тази нова поредица на PewDiePie's Tuber Simulator. И най-накрая се завръщаме след една дълга почивка. Просто много работа имах. На училище ходих и други неща. Но се завръщаме с една нова поредица PewDiePie's Tuber Simulator. И виждате тук какво съм направил най-вече. Ето 5 левел съм. 3561 абоната и нека да направим видео това, да публичнем. И добре, какво ще направя в този епизод? Имаме 100 000 гледания и мисля да си купя кое мисля да скупя ето това, което мисля да го сложа ето тук, ако може, но поне вътре, зад, ето го. Добре, нека тук да го сложим. Така, това някъде ще го преместим. Ето тук. Това мисля да бъде тук. Опън, не гринскрина. Не и това. Това. Добре. Сега да успеем да го... Ето, преместихме го. И нека го сложим. И най-бързо, за да се остави по-бързо, трябва да играем на пъгъл, което е това кученце, което пада. И надолу има хранички, които трябва да падне в тях. Ето. И така ни ускорява. Ето тук. Ето към няма да дигаме сега. Ще затворим малко. Да, сега ще има такива в този епизод, но надявам се в другия епизод да няма, защото преди малко играхме по 4, но сега не. Добре, и не стана. Опитвам се да ги целя в ъглите, ето тук. Така, и ето виждате. Ето тук. Сега. Ето да вземем видеото. Имаме отличен квест. Така, още едно. Тези ни пукат. Да взема общо 100 000 гледания. И тук. Добре, имам. С тези мозъчета можем да се апгрейдваме. И мисля се апгрейдна ето това. И ето това. Сега да купим малко предмети. Ето, виждате, имам $40, които мисля да си ги пазя за нещо по-специално. Така. Тук имам различни такива приятели, повече не са приятели, просто исках да ми вие ставите на Джени, Маркъпай, Никът Найт, Вената. Тук е моята друга стая, предишната. И ето, ще я видим сега. И ето имаме 11 гледания вече. Това е нашата предишна стая. Ето. Да, разширил съм я, но тази мисля сега мога да не я разширявам. Така си ми е добре, но ако трябва ще я разширя. Тук е на моят приятел Виктор. I love Вафли. Има пред Вафли, ама е сбъркал това. И ето това е направил той. Ето. Виждате му героя.
Виждате тук и да свири, шкафче, тук е риба, котка на възглавница и храната и кошче и още. Тук различни такива и... Добре, нека да се върнем в нашата стая. Тук и готова ни е доставката. Бум. Добре. Малко дигнахме левела. Нещо, което искам да правя по стаята. Опа. Да, като докоснете глобите и дава кутийки, които трябва да ги чупите и ето дава две нещо, не само гледания, ами други неща. И добре, ще дава 150 гледания. Сега мисля да събирам мозъчета за това. 15 мозъка ми трябва да да имам повече гледания. И после ще им се включи ето това тук. Добре. Всъщност в този епизод мисля да направя една друга стая. Ето тук може да направим друга. Ето, напишете в коментарите как искате да я кръстя. Това не знам защо е така. Все едно. Добре. Нека да си купим малко неща. Така, мисля да купя първите горе-долу най-важни неща. Сега видях, че имам такава камера. Така че, всъщност да, може в следващия епизод да бъде. Мисля да събирам пари за камерата. Защото е много хубава. Видяхте в другата ми стая имах такава. Ето. Пак ще ви покажа. Имам един флуор, който е Виктор. Ето я. Ето. Обаче съм обърнал без да искам сам настрани. Но нищо. Аз вече съвсем за разлик тази стая. Аз игра се селих сутринта и виждате къде съм стигнал. Още малко ще имаме 4000 села. Това така съм кръстил. Добре, нека да дойде. Тук някакви лампи и други неща. Ето я пак тази камера. Обаче доста време ще се доставя, но нищо. Сега още не е готово. Тук имаме да направим две музикални видеа. В момента се прави едното. И до другото, което да направя да има пак. Музика. Това няма много гледания, но нищо. Ето тук виждате статистиките ми. Виждате колко още гледания имам за сега. Най-известните ми видеа. Ето. Но добре, нека да изместим това някъде. Ето там става. Опа. Добре. Сега нека да дойдем тук и да вземем това. Виждате, за сега не е до половина готово. Но няма другаде къде да има за музика. Но нищо, мисля да направя най-краткото, което е това. Нека да буснем. И ще дойдем, когато го бусна. И добре, върнахме се, готови сме, буснали сме го. И добре, още малко гледания ни остават, за да си купим камерата. И като я купим, мисля да играем малко пъгъл, ако имаме гледания, но едва ли ще имаме. И да направим 4000 сабскрайбера, което да, ще го направим със сигурност. Което ще е много хубаво. Тук да видим. Ще мина този след като мина 4500 абоната. Добре. Добре. Още малко и ще имам пари за камерата. 20. Готово. Но сега къде да я сложим?
Мисля, че са сложени на хубаво място. Е сложени, да, малко насам. И нека да я сложим тук. Сега, да, ето виждате, нямаме пари. Гледания. Трябва ни 875. Виждате колко имаме. Нека да дойдем тук. Но след това видео изглежда ще направим 4000 съба. Което е супер. И готово 4000 съба. 4330 съба. Което просто е невероятно. Ето го музика. Добре, всъщност няма да играем пъгъл, защото нямам гледания. Но... Добре, мисля това да е за клипа. Надявам се да ви харесало. Ако е така, харесайте го, споделете с някой приятел, напишете по един коментар. Аз бях Cosmic Games и чао!